Бургаското училище Димчо Дебелянов скоро ще разполага с асансьор. Идеята да бъде изградено такова съоръжение е на родители, чието деца с двигателни увреждания посещават образователното заведение. Достъпът на тези ученици до класните стаи на горните етажи в сградата е затруднен, тъй като те се придвижват с помощта на инвалидни колички. В училище Димчо Дебелянов, което се намира в бургаския жилищен комплекс Славейков, се обучават 2 деца с двигателни увреждания. Проектът за поставянето на асансьор е дарение от техните родители. Защото асансьор се изгражда с технически проект, не може без техническа документация. Така че те много бързо направиха проекта за много кратки срокове. След което го внесоха. Нашите колеги много бързо го одобриха, защото трябва да има разрешително за строеж, за да се започне изграждането на едно такова съоръжение. Финансирането на проекта е съвместно между община Бургас, родители и учебните заведения в града. Те отделиха от своите бюджети, от средствата за резерв, които оставят в общината, една малка сума, за да помогнат за изграждането на този асансьор, за да може наистина децата да имат достъп до много добър пример за сътрудничество междуинституционално и с човешко разбиране към проблемите на децата с увреждания. Тази инициатива не е първа. Миналата година бе изграден асансьор в още едно бургаско училище. Миналата година изградихме асансьор в училище Яворов. Там също имаме едно детенце, Злати се казва, много приятно дете, на инвалидна количка, което не можеше да се качва по етажите, за да участва в часовете, където има кабинетна система. Срокът за изпълнение на проекта е 2 месеца.